Poposuna böceğe yumurtasını durdum. Arabada geçelim. Kako? Nasıl? Gdje se? Kako? Bijat li tava? Što ta bijatva? Kak se ga? Še se opraviš na aut? Няма. Да съм живее, виждате ми изяваха. Дайте ме. Дай ми три скишмилес, три. Едно, нямам и аз. Я малко. И нямам ама. Ай, той. Ама вземай си, кажа, ще не влита. Не се отваря. Добре, чакай малко, чакай, вземай. Айде, вземай цигарата, забравяй, бе. Вземай цялата, бе. Ти, езем пата lan seni.